Хайде да спите, бебите вас. Какво правим? Вие ме нападате, бе, бебите. Но вие много ме нападате, бе. Вие ме нападате, бебешко царство такова. Ей, бебешки царство. Добре, не стоп, достатъчно. Аз ще ляна с ръкавите. Хайде. Даваш. Ей, бебета. Бебета. Ето едното ви слуши вече. Сега ще ви мишоците. Давайте мишоците. Давайте мишоците. Едното си престуши. Ето това закапва едното женско. Браво, момиче. Дай пък. Чудесно, дай пък. Ето го бойците. Ето го бойците. Браво. Видите го. Видите сте. Дайте го сега. И сега наричам... майката, сме малко майката. Ще се нахрани. Ади! Ади! Хубаво главата. Ади, ела тук, ела тук. Ай, браво!